Казвам се Лилия Иванова Петрова, на 38 години съм. От година и половина пребивавам в София, а от една година съм пациент на групова практика Моят лекар. Какво всъщност ме впечатлява и ме е накарало и продължавам да посещавам тази групова практика е, че подхождат към мен чисто индивидуално, като пациент. Помагат ми и ми дават най-важния съвет, и който е удобен за мен. Нали? Как да продължа, примерно, за по-нататъчно лечение. Винаги, когато дойда или като се обадя, винаги има подходящ час, който на мен ми е удобен. Винаги има направление, когато ми е необходимо, за да посетя някой специалист. И това всъщност нямам пречки за по-нататъчно лечение. За сега съм много доволна и затова препоръчвам всеки един пациент, който иска да му бъде удобно, да има адекватно лечение и правилните съвети, е да избере групова практика Моят лекар.